Здравейте, приятели! Днес споделям с вас нещо, което получих като подарък. По-скоро партньорство с една дама. И пред вас сега ще отворя. И аз всъщност не знам какво точно съдържа кутията. Ще отворя, за да видим заедно какво е съдържанието ѝ. И след като тествам, ще ви разкажа малко повече за самите продукти. Те са грижа за коса и са няколко. Bloom 16 се казват. Само един момент. Мога да отворя. Извинявам се за този шум. Но сега си взех пратката от дамата. За да мога да отворя, ето тук може да видите повече информация. Много симпатична картичка и кутията е много красива, луксозна, с тези красиви цветя и орнаменти. Включва шампуан и маска, както виждате, 2 в 1. Това е такъв комплект. Ето тук има описание, ще ви го снимам. Така. И сега ще се опитам да го отворя по някакъв начин с една ръка. Успях. Много са красиви. Вижте, може да видите колко са красиви и луксозни. Идеята на тези продукти да може да ги носим навсякъде с нас. Да са удобни като опаковка за път, както и за вкъщи, разбира се. И много са красиви. Много благодаря за този подарък. Ще ви направя после и видео. Това е и втората част, маската за коса. Ако правилно съм разбрала, да, маска за коса и шампуан. Много са красиви и кутийката е много луксозна. Както виждате, даже тук отвътре има надписи. Отваря се по много красив начин. Аз малко скъсах. И тези картички, аз ще прочета сега всичко. След като тествам двата прекрасни продукта, ще ви дам отзив за тях, с тяхното действие, резултата, който аз съм видяла. Така че до скоро, приятели! Чао и хубав ден!